Мислите ли, че хора като Слави Бинев, без да искам прекалено много да спрягам неговото име, които се задъхват от омраза към Бойко Борисов и в тази омраза прозират много лични, око за око, зъб за зъб, старозаветни емоции, хора като Слави Бинев могат да ви навлекат недоверието на хората, които ви повярваха, само защото има прекалено много злост, много анти. Без то винаги да е справедливо. Слави Бинев е все пак... Този типаж, аз не казвам конкретно. Ако позволите още няколко думи за него, но той е човек не по-глупав и не по-подлежащ на развитие от вас и от мене. Надявам се. Така че Слави Бинев, ако в началото на своята политическа кариера в Атака трябваше да изповядва силен антибойковизъм, още по времето на кметските избори за София, ако се спомняте, в едни заречни такива режисирани от Сидеров представления, но както и да е, в момента този въпрос сме го коментирали многократно с него. Слави Бинев е абсолютно готов да има, да подкрепи заедно с нас тези действия на ГЕРБ, които са в полза на България. Сериозно? Това е новина. Абсолютно сериозно. Също